Здравейте и добре дошли в криминалния YouTube свят. Много се радвам да ви видя отново в канала. Днес продължаваме да си говорим за смущаващите реални приказки. Много се радвам, че видеото се хареса на повечето от вас, защото за мен беше много приятно да го направя. В тази причина съм супер щастлива, че днес продължаваме с втората част и нека да започваме. Първата приказка за днес ще бъде тази за спящата красавица. За написването на тази приказка, братя Грим са почерпили вдъхновение от друг разказ на Жан-Батиста Базиле. Давам повече информация за това кой е Жан-Батиста Базиле в първата част на това видео, ако искате може да го изгледате. Тази приказка започва по познатият ни начин. Героинята се обожда на вретеното, заспива и около целият замък се издига непреодолима ограда от тръни. Много принцове се опитват да я преминат, но всички остават заклещени сред тръните и умират от бавна и мъчителна смърт. В тази история спящата красавица носи името Талия. Приказката по-точно се казва Слънцето, Луната и Талия и е написана през 1634 година. Реалната история обаче е, че Талия е изнасилена от крал, докато спи и забременява с близнаци. Краля намира съвсем случайно този замък в гората, докато е бил на лов, защото е видял, че сокола му прелита в замъка и просто се опитал да си го пребере, след което намира Талия. Покачва се по кулата и, тъй като е видял, че Талия е толкова красива, се възползва от нея, докато тя спи. В повечето версии на тази приказка, всъщност фейчки са помогнали на Талия и са кърмили бебетата, като са ги поставили на гърдите. Обаче, едното от тези деца започва да смуче пръстите на Талия, като по този начин изсмуква отровата от вретеното и тя се събужда. В реалната приказка Талия се е събудила точно по този начин. Няколко години по-късно, кралят се сеща за това красиво момиче и решава да се върне до замъка, за да я види отново, но когато пристига там и отново се покачва по кулата, той намира Талия будна и с близнаци. Тя му казва, че е кръстила тези деца Слънце и Луна, тъй като произходът им за нея е бил също толкова мистериозен, както Слънцето и Луната. Кралят тогава обяснява на Талия как всъщност тя е забременяла и вместо да се разстрои, че той се е възползвал от нея докато тя спи, тя осъзнава, че всъщност го обича. И той осъзнава, че също обича нея. Обаче пред тях стои малък проблем. Кралят е вече женен и жена му започва да се усъмнява в неговата вярност. Оказва се, че кралят е казвал имената на Талия и на децата в съня си. Съпругата на краля решава да сътвори пъклен план, според който Талия трябва да бъде изгорена жива, а децата да бъдат сготвени и сервирани на нищо не подозиращия крал. Той обаче се появява в точното време, спасява Талия и всичко в крайна сметка завършва щастливо. Тази приказка определено е била преработена доста добре, за да може децата да я възприемат, защото ако всички тези неща бяха оставени в нея, просто щеше да има много травмирани деца по целия свят. Сега ще продължим с приказката за Снежанка и седемте ковчега. Да. За написването на Снежанка и седемте джуджета, както на нас ни е по-позната, братя Грим са се вдъхновили от приказката Младата Рубиня. В нея се разказва за момиче, прокълнато да умре, когато навърши 7 години. В оригиналната приказка майката сресва косите на детето си, след което гребенът се забива в черепа и я убива. Майката, погълната от мъка, погребва детето си в 7 ковчега, положени един в друг, заключва тази стая и дава ключа на брат си, като го моли никога да не отваря. След което майката умира от мъка. Години по-късно съпругата на брата се добира до този ключ, отключва вратата и намира в ковчезите красива млада жена. Както в приказките е възможно, оказало се, че Снежанка е продължила да расте след смъртта си. Съпругата обаче решава, че нейният мъж държи Снежанка за секс Рубиня в тези ковчези и я издърпва за косата от ковчезите, след което гребенът, който се е забил в черепа и пада, и тя се съвзема, събужда се. Съпругата е подлагала Снежанка на физически тормоз всеки ден, бичувала е с кичурите и коса до кръв, пише в приказката. В тази причина Снежанка е с къса коса. Неспособна да издържа на този тормоз повече, Снежанка решава да сложи край на живота си. И докато точи ножа, с който решила да се самоубие, разказва своята история на една кукла. Чичуи обаче чува какво се е случило, чува нейния разговор с тази кукла и се намесва, спасява я от злата съпруга и всичко в крайна сметка завършва щастливо.
В края на тази приказка Снежанка се омъжва за богат благородник. В по-познатата за нас версия на приказката обаче, кралицата моли ловеца да убие Снежанка и да върне сърцето й като доказателство. Това го има и в Дисни адаптацията. Ловецът няма сърце да убие красивото момиче и го изпраща в гората, като се връща със сърце на Глиган. Относно тази версия на приказката, която е по-позната за нас от другата, която ви разказах току-що, отново се изпуснати много детайли. Кралицата всъщност е искала черния дроб и белите дробове на Снежанка, които трябва да бъдат сервирани за вечеря същата вечер. А във версията на приказката от братя Грим, кралицата всъщност е била принудена да танцува до смърт в нагорещени до червено железни обувки. Това са всички реални детайли на приказката за Снежанка. Не знам точно къде са се появили джуджетата. Може би джуджетата са измислени от 7-те ковчега и просто са били направени така, че да са приемливи за деца. Следващата приказка, за която ще си говорим, е тази за Рапунцел. Красиво момиче, което никога не подстригва косата си, заключено в висока кула от зла жена. Косата на Рапунцел порасва толкова дълга, че може да бъде използвана като въже. Във веселата детска версия, красив и умен принц чува как Рапунцел пее и се отправя нагоре по кулата с помощта на косата й, за да се срещне с нея. Те се влюбват, той помага да избяга и двамата заживяват щастливо до края на дните си. Това е версията, написана в повечето съвременни детски книги. А анимационният филм на Дисни, Tangled, в основата си следва точно тази сюжетна линия. Първата писмена версия на историята за Рапунцел е написана през 1600 година от Жан-Батиста Базиле в Италия. В тази версия обаче Рапунцел е била продадена на чудовище, когато е била бебе, защото майка й е откраднала магданоз от градина. По тази причина тя е била принудена да продаде първородното си дете. Версията на приказката от братя Грим за Рапунцел през 1857 обаче става още по-странна. Според тази версия Рапунцел никога не е виждала мъж през живота си, тъй като е била заключена в тази кула и когато вижда принца, тя се чувства съблазнена от него и забременява. Злата жена, която държи Рапунцел затворена, разбира за това нещо и разбира, че принцът я посещавал, затова го изчаква. И следващия път, който той идва и се покачва по косата й, тя го изблъсква, той пада от кулата и си обожда очите на тръните, които я заобикалят, след което ослепява. Така той се скита сам, безцелно в гората, в болки, докато Рапунцел ражда тези деца сама. В края на приказката Рапунцел и нейният принц се намират отново, побеждават тази зла вещица, злата жена, която я държи там. Рапунцел заплаква над принца и една нейна сълза пада в очите му. И така той се излекува, след което проглежда отново. Освен това, има още една версия, която аз намерих на тази приказка и тя е, че всъщност Рапунцел е била базирана на реална жена. Смята се, че истинската история е вдъхновена от млада жена в Италия на име Барбара, която е била толкова красива, че баща ѝ е заключил в кула, така че никой мъж да не може да се добере до нея. Въпреки, че мнозина искат ръката на Барбара, тя им отказва и се посветява изцяло на Бог. Баща ѝ обаче се оказва, че е бил езичник и изобщо не е одобрявал нейните вярвания. Историята разказва, че когато Барбара е помолила за помощ, когато собственият баща е извадил меч срещу нея, Бог прави дупка в кулата, за да може тя да избяга. Но за съжаление, тя скоро е открита, малко след като е избягала от баща си, след което е обезглавена. А баща ѝ е ударен от мълния и така среща своя край. И накрая стигаме до филма, който всъщност вдъхнови тази серия от видеа в моята глава. Нека да започнем с Дисни версията на Пиноккио. Направен през 1940-та, филмът на Дисни Пиноккио разказва за дървено момченце, кукла, която Джепето, производител на играчки, е направил, желайки да има син. И разбира се, Пиноккио една нощ оживява и става истинско момче. Пиноккио също така получава и съзнание под форма на щурче Джимини. Пиноккио за мен като дете беше един от най-смущаващите филми и дори сега, ако наистина седнете да гледате филми от 1940 на Дисни за Пиноккио, този филм е може би един от най-смущаващите детски филми, които съм гледала. Дори през погледа на възрастен човек ме кара да се чувствам супер странно. Особено онази част, където се превръщаха в магарета и този мъж, който очевидно е педофил. Оригиналната история за Пиноккио е базирана по италианска приказка, написана от Карло Колоди. В нея, още преди Джепето да е завършил с изработката на Пиноккио, той вече е показвал много лошо отношение и се е държал невъзпитано.
В тази приказка е описано, че когато Джепето привършва с изработката на краката на Пинокио, той започва да горита за благодарност. Пинокио също така се научава да ходи с помощта на Джепето, но когато това се случва, той избягва от къщата. Пинокио е хванат, след като е избягал от италиански карабинер, който си е помислил, че Пинокио му е третиран по някакъв начин и затваря Джепето в затвора. Реалният Пинокио също така има осъзнание или щурец като Джимини, но в тази приказка той просто се е казвал говорещия щурец. Когато щурецът се опитвал да дава съвети на Пинокио за това, кое е правилно, кое е грешно, Пинокио го убива с чук. Целта на автора Карло Колоди е била да покаже на децата какви са последствията, когато те се държат много лошо. В неговата версия Пинокио също така постоянно е изтезаван и измъчван по всевъзможни начини. Те са били използвани като наказание за неговото лошо поведение. Има дори част от приказката, в която е описано как котката и лисицата се преобличат като бандити и решават да обесят Пинокио. Първоначално идеята на Карло Колоди е била Пинокио да умре чрез обесване и така да приключи историята с неговата смърт, но поради огромен протест от страна на феновите, които много са харесвали тези разкази, той е принуден да продължи да ги пише. Разказите на Карло Колоди спират след около 4 месеца, а през февруари 1883 г. всичките са събрани в една книга. От тогава разпространението на Пинокио като детска книга и история е непрестанно и до сега, като тази история остава известна по цял свят. В бъдеще мога да направя по-голям, по-обемен анализ на самия филм за Пинокио, защото и там има доста тъмни и смущаващи тематики. Много се надявам видеото да ви е харесало, да ви е било интересно. Благодаря ви безкрайно много, че решихте да прекарате време с мен днес. Ако за пръв път ме виждате и останахте до край, ще се радвам да се абонирате за канала, за да бъдете част от криминалното семейство. И се надявам да ви видя следващия път с ново видео.